Аутфит чек. Само горнището на униформата съм си сложила. Ходих да си вземам боб от ресторанта, който е 1001 на светофара на колхозния пазар. Да, бе, миглите, ходих на поддръжка. Кафяви са. Само кафяви ще се слагам вече. Чакайте на слънце да видите колко са яки. Ох, слънцето ми блести в очите. Хората ме гледат, си правят видео, какво да направим. Боба е толкова вкусен, че ме занесе направо в детските ми години, ме върна. Вчера си ме почерпиха, така да кажа, защото се познавам с хората. И сега да кажа на някои хора, да, на пазара всички ме познават. Не се правя на велика и на пазара всички ме познават. И мъжа ми познават. От една година имам козметичен салон. Нормално да ме познават. Нормално да ме поздравяват, да ме питат как си, що си. Тук на пазара. Все едно, че сме семейство. И не се правя на велика. Просто ме познават хората. Друго няма да кажа. Сега да едем набързо, че в 2 часа имаме женичка. Чакаме клиентка за миглопластика. И да, сега ще ядеме. Сега ще видите в салона съм си усилила музиката. Изобщо и пред вас ще ям. Отключихме. Мазики! Ох, че хубаво, топличко. Чакайте да ви покажа. Чакайте малко. Стига толкова. Най-хубавото ми е кабинета. Искам да ви покажа какъв експеримент правя. Тук на стената ще си направя цялата в огледала. Лепя си я с самозалепващи и това са също самозалепващи огледала. Айде ядем, че нямаме време. Имаме ресто. Сега сме се лигавили, ами да ядем, че нямам време. 1,5 половин час. Косата трябва да вържа. Да видя как, за да ми е удобно. Ох. Да, новата ми придобивка. Тук имах една картина и я изхвърлих. Не, лъжа, не съм я изхвърлила. Ония ден дойде една клиентка и много хареса картината. Беше с едно цвете и пак беше така с камъни. Я взех и я подарих. И си купих тази. Нали е годината на коня? 7 коня. А другия кон, който беше тук, си го преместих в Това ми е подарък от един приятел. Ивчо. Как се да и говоря кога ще ядем. Един Господ знае. Да, това ми е подарък от един приятел, който идва при мен на процедури. На 25 имаме повод, колежката има рожден ден, ще го изпия. Ще се натръскам. Сега от тази страна се навеям. Това видео също става странно. Много хора ще кажат сега защо го прави това видео. Защо го правиш? Ох. Чакайте малко, че... Понякога... ще мъкна. И другото, което искам да споделя. Чакайте, че нещо сушилника не ще. Не е прегрял. Да. Съблекалнята. Цветарника. Доста показах. Новите ми възглавници. От китайския 3 евро и 56 цента, обаче
Сега ще обърна да видите детайлите. Аз много обичам. Това е дантела. Плетено е на ръка. Имам 4. Много яко. Хайде идем. Че е топло, бе. Ако има бременни, много се извинявам. Боба. Уникално. Хора, уникален е този боб. Турски боб. Как са го направили, не знам. Много е вкусен. Мале. Направо в детството ме върна, казвам ви вчера, защото вчера поисках един черпак. Те ми го подариха. Аз си купих, нали, за ядене леща пасирана, пърлинка. Те ме почерпиха с турски лукум, чист с не знам си какво, от канела направен. Едно парче, уникално! И викам, вие сте имали боб, не знаех, че правите и боб. Да, вика, правим турски боб, искаш ли? Викам, дай един черпак, пък ще си платя цяла порция. Не, вика, ще почерпя. Ей, съжалявам, че не си купих вчера целия боб. Днеска отидах и си купих. Значи, не знам дали е турски, обаче върнаме в детството. Сериозно говоря, не преувеличавам. Ами добре, айде ще го оставям, че много глупости казах, само на някои неща показах. На Велика се направих. Господ е с мене, той е пред мен, аз след него. И да сме живи и здрави. Обичам ви.